Фирма Новомес е основана през 2001 година и е лидер в производството на изделия от месо. Новото и технологично напреднало съоръжение е гаранция за висока хигиена, завишен контрол и качество. В Ново село открихме идеалната комбинация от удобно географско положение и високо квалифициран персонал. За по-малко от 10 години ние успяхме да разработим по оригинални рецепти над 180 местни артикула, задоволяващи и най-изисканият вкус. Този успех е резултат от работата на повече от 100 високо квалифицирани служители, работещи в производствената ни база. За нас е много важно да работим всеки ден с прясно месо. Купуваме само месо от специална селекция български животни, за да можем да гарантираме на клиента винаги добър вкус и качество. За нас предизвикателството е да върнем доверието на българина към качествените колбаси с месо. Максимата на нашата фирма е, че това, което не става с месо, става с много месо. Аз гарантирам, че всеки един продукт, произведен от нашата фирма, не съдържа така наречените подобрители в кавички от рода на кожи, кожни емулсии, машинно добити меса. Всичко това има пряко отношение към вкуса и качеството на произвежданите от нас продукти. Моето задължение като съдружник във фирма Новомес е добрата организация и бизнес контактите с нашите контрагенти. Нашите партньори оперират в предизвикателна и променлива среда, която изисква бързи реакции и промени в движение. Затова ние сме гъвкави да осъществим допълнителни изисквания и промени в хода на нашата работа. Готови сме да реагираме и осигурим необходимите количества от всеки заявен продукт на време и с необходимото качество. Новомес не е просто работа. Новомес е смисъл на моя живот. Твърдя, че разбирам от месо. Изучавал съм и практикувам повече от 20 години. За това време постигнахме много, но най-вече доверието и уважението на нашите клиенти. Нашата идея е да продължаваме в същия дух. Доверие, вкус и качество. Новомес. За доброто здраве и настроение.